Зимата е посипала възвишенията над Искърското дефиле с поредната порция сняг. Рано при зори селцата покрай реката са заспали под ледено одеяло. Бледата сиво-бяла мозайка може да носи усещане за мраз, но няколкото дни с ниски температури са създали впечатляващи ледени творения. Летим над долината на река Ржана, приток на Искър, криволичещ в полите на едноименната планина. В сърцето на село Оселна, деликатно скрит в страни от шосето, гърми буен водопад. До него се слиза за няколко минути по стръмна пътечка, която пресича реката по железен мост. Ето го и самият водопад, точно под къщите, непосредствено край пътя. Не са много населените места в България, които могат да се похвалят със собствен водопад, а този очевидно е и доста красив през зимата. Скока, така наричат този водопад, висок около 5-6 метра. Познат е на местните, но извън дефилето не е толкова популярен. А зимната му премяна с огромните ледени колони е смразяващо пленителна. Съвсем наблизо, около широкото корито на Искър, е разположено най-голямото село по дължината на пролома. Зверино е мястото, където извиращата от Врачанския Балкан река Златица се влива в Искъра. Тръгваме на север по широк черен път срещу течението на река Златица в търсене на Бигора. Един от най-интересните водопади у нас. Технически 7 километра не са трудни за преминаване. Особеното е, че се пресича реката, но ако човек следва маркировката, тези места са по-малко. В подножието на масива Белата стъга се ориентираме по сградата на стара бивша мандра. След нея нагоре пътеката се свива и до Бигора маршрутът върви през гората. Ако погледнем от птичи поглед, пейзажът изглежда изключително суров. Посипаните като с брашно склонове по долината на река Златица са прорязани от тъмните силуети на буйни дерета. Отблизо виждаме как те са усеяни с живописни каскади. По причудливо оформена варовикова скала се разлива и водопадът, който търсим. А почти до него е разположена и пещерата Мечата дупка. Погледнете тази ледена красота. Много бях чувал и чел за този водопад, но за първи път имам шанса да го видя. Мисля, че спокойно може да съперничи по красота на крушунските водопади. Приказна гледка в ледената прегръдка на планината. Прави впечатление, че Бигора не е замръзнал. Няма как да се обледи изцяло, тъй като карстовият извор е съвсем наблизо, а водата излиза при температура около 7-8 градуса. Който е виждал крушунските водопади, веднага ще усети приликата. И двете каскади са оформени около бигорни варовикови скали, облечени в зелен мъх. Бигора на река Златица е с широк 10-метров разлив, по-голям от височината му, която е само 7 метра. Така закътано дълбоко в гората, мястото има привлекателен приказен облик.